След подкаст с Румен имаше доста коментари, хората искаха да направим и тренировка, а и ние с него се чухме по телефона и си поговорихме, че наистина има още какво да покажем на аудиторията и на феновете на бодибилдинга. Отново сме при Жоро в Люлин, фитнес център Арес. Това къде се случва от истинските неща? Аз трябва да кажа, че и в твой подкаст го казах. Когато се преместих в София, тук дойдох при Жоро и 2 години сме правили едни от най-здравите тренировки. Тук двамата с него, така че днеска пак ще продължим този път и с Динко. След импровизирания референдум, който проведохме. Значи резултатите са 93 на 43 за гръб с бицепс. Okay. Аз съм се приготвил съответно за тежкия гръб. Се екипирам и аз. Приготвили сме и тук малко добавчици. Много и от зрителите, и които следят каналите. Abnormal Official или Official. И Abnormal Podcast, питаха точно за дозировките и за какви добавки е хубаво да се ползват. Румен се е донесъл част от това, което той ползва. И аз съм си донесъл някои от нещата, които аз ползвам. Румен, кажи ти какво ще това, добавиш. Това, което от моите добавки липсва, е балихидрата, но днеска ти ще ме почерпиш от твое. Все пак да го опитам, никога не съм пробвал. А иначе към тези валихидрати аз добавям задължително глутамин, креатин и BCA. Това като добавките в шейкъра, а иначе синефрин отделно. Вече слагам това на таблетки, 40 мг. Ползваш като, като заместител на ефедрина, да го Точно така, като заместител на ефедрина го ползвам. Отдавна не ползвам ефедрин. Използвам синефрина, чувствам се много по-добре. Каква от него, доза ползваш от него? Той е една таблетка е 40 мг, за мен е напълно достатъчно. Да. И го усещаш. Обикновено дозировките са около 50 до 80, но за мен 40 мг на този етап ми върши перфектна работа. Глутамин, креатин. Ползвам на тази марка БИК. Креатин 5 грама, глутамин 5 грама. Креатин 5 грама и тук е... Цялото има още глутамин малко. Има още глутамин. Тук цялата дозировка е 12 грама в дозировка. БЦА с глутамин. Като тук ротацията е малко по-различна на аминокиселините. Аз ще си добавя от твоите БЦА и креатина, понеже в този предтренировачен продукт има цитрулин, беталанин също така, алфа-кетоглутарат, който съм го... Включил съм го, но ще си добавим още малко от него. Да се възползвам от БЦА-то на Румен, така че може да... Да смесвам. Да. Жоро? Или Жоро? Няма не, да Жоро ще е контузен и само ще участва. Това беше като такова бек вокал. Да, като рефер. Какво си подготвил? Ти ли... Аз имам, ще ползвам мое. А, добре. Румба, как мислиш сега с тренировката за гърба да процедираме? Поне съм убеден, че с твоите ластични методи. Естествено ще се опитам някъде да те излъжа нещо. Да, аз имам няколко любими упражнения. И просто в хода на тренировката ще ги включим. Така че почти сигурно малко ще импровизираме с вида на упражненията. Ще направим една колаборация от различните упражнения. Добър. Нали знаеш, че трябва да стане сила малко с бицепс? Да. Това колко е? 5 грама ли? Да. Те слагат на около от всичко по едно. Там, по едно, по две. Между другото, как ти се върна от фибото? Да. Видях, че с Кирил Танев май нещо съвместно с Кирил. Правите или не? Да. Това, което правим, са вече добре познати протеинови мафини. Разбира се, и продуктовата гама е доста по-голяма. Но основният акцент е протеиновия мафин, това представихме на фибото. Смея да кажа, колко грама е това? Една ложичка ли слагаме това? Аз ставам 2. Това е 15 грама. И аз няма да се стресвам. Няма да изоставиш. Конкурентен, да. Много добро представяне на фибото. Добро представяне за продукта. Имаше ли звезди така от... Имаше май? Имаше. С доста от тях лично се видяхме. Успях така... С Шон Куарида, с Биграми се видях, с... Да, той беше там, Буендия.
Шонко Рида, в каква форма е сега? Той винаги си ни огромни дрехи, никой не мога да ти кажа в каква форма е, но предполагам, че е добре, доста масивен изглежда за ръста му. Уилям Бонак, много добро впечатление ме направи и той не е от най-стройните, но пък много платен. И ни хубави така пропорции, между другото, голяма мускулна маса. Едни от следващите подкасти, които ще заснемем, са с Радослав Ангелов и с Димитър Атанасов, така че мисля, че ще е интересно. Аз Радо искам много да го разпитам за личните му впечатления от първото участие на Олимпия. Това, което беше хубаво на Филото, че вече интереса отново се възвръща и страшно много посетители. Изключително много. Всички билети, които бяха за отворените дни, събота и неделя, бяха разпродани. Нещо ново и нещо интересно. Видя ли? Направи ли ти впечатление? Фитнес оборудване, някакви нови... Нямах възможност да обикалям из палатите и не мога да ти кажа, но доколкото разговарях с приятели, които нашите колеги, приятели, българи, които посещаваха другите щандове, разбирам, че вече изцяло се минава към фитнес обзавеждане, което е свързано с мобилни приложения, уредите се свързват с телефона, с мобилното приложение, ти сяраш, значи, то ти знам казва... Как ще свържа ластика с мобилното приложение. Колко бързо, колко бавно да вдигаш, да, в какво темпо да правиш. Сигурно е интересно. Аз лично предпочитам си още. Old school, да. Искам. Вероятно ще дойде време, да ще премахнат инструкторите и ще бъде... Това няма как да стане. Не достигат. Не достигат инструкторите, е моето мнение. Класифицирани. На качествените инструктори. Да, да. Аз говоря по-така за, като за масов спорт. Не говоря като за професионалисти. Хората няма тая мотивация. Смисъл такъв, че когато има човек до тебе... Естествено. И нали ти те натиска да... Още едно... Дай тук сега да сменим нещо. Е по-различно, отколкото нали, само машината да ти брои, да ти показва на един екран как да пускаш, как да буташ. По-различно е. Примерно ти да си вземе фитилите, т.е. някакви специални. Аз от години използвам тази марка, VersaGrips, специални. Толкова много съм свикнал... Това е с такъв ограничител. Да, толкова много съм свикнал с тях. Предпочитам ги пред другия фитил. Окей, аз съм готов. Хайде. Забравяйте да се абонирате за каналите. Official и подкаст. Казвай сега, кои са те любимите движения? Мечка. Мечка, ама тя няма тази с подпората, нали? Не. Добре. Сега ще видим Румен какво ще ме изненада. Този уред е зает. Искаш някакво горно гребане да направим? Да започнем с мечката тогава. Добре. Значи ето те някои от хората викат, ма ти много комбинации правиш. Може да си промениш комбинацията всеки път, нали, според трениращите в залата. Даже мечка. Е хубаво всеки път да е различно нещо. Предлагам ти така плоуър машина, мечка. Тази машина подавам отгоре. И след това... В супер серия. Защо не е, да? Страхотно. И после искам да направим в подхват на горен скрипец. С една ръка. С една ръка. Дай тази да ми направя на тренировка за гръб. Айде да ще направиш. Няма да мога да си тръгнете. Значи ти правим сега на Румен и ти казваш още какво да направим. Хайде, готово. Почваме пуловър с мечка супер серия или как? Не. Да кажем, че сме загряли или сега ще загряваме. Колко повторения почваме? Първа серия между 20 и 30, да. Даже 30, 20, 15 и 12. Супер. Значи аз по-малко от 12 повторения в момента не правя. Това е като за стари хора, 30 повторения, нормално. Аз си мислих, че ще ме слагаш, ти ми свалиш. И аз мислих, че слагаш ластика, ама... Окей. Okay. Не, то това е адски лек, сега ще е адски лек. Нямаш проблеми тук с контузията в лакета? Не. Ако правиш със свободна тежест, усещаш ли нещо? Не. Не. Защото аз по принцип продължавам да имам проблеми с един лакет и мисля, че ако се напъна така по-сериозно някъде, ще имам същия проблем като тебе. Жоро, какво искаш да ме изненадаш ти с тренировките за гръб? Аз като правя тренировките за гръб, ги акцентирам. Примерно комбинирам две или три, вече не. Комбинирам две упражнения, но ако правя първото упражнение за горната част, гледам второто упражнение пак да е за горната част. И почваме от горе на гърба и слизаме надолу към гърба. Ама комбинираш по две движения? По две движения за една и съща част на гърба. И постепенно сваляш надолу? И постепенно сваляме вече надолу. Това нещо го комбинирам с обратен хват на горния, да, с подхват. Руба, ако искаш така, може да го направим. Аз съм отворен за всяко приложение. По принцип в моите тренировки... 30 правим, нали така? Да, съм се водил от коя ми е по-слабата част от гърба. С нея стартираш? Да.
Но тук, понеже обхваща целия мускул. Руба, що така не слагаме тежести? Добре, нали пихме ние същи добавки, да не вземе нещо друго. Той някакви хапчета пи, аз го следа. А, хапчета не пия. 103. 104. По коя система ги караш? Дистичната? Искам да обърна само внимание, че при това движение, специално когато направиш хубава чупка в кръста, изпъчиш гърдите, много по-добре се усеща долу в долната част на гърба. Да ти слагам ли нещо още? Не, сега ще направи с тази тежест. Колко правим? 20 повторения сега? Да, това е сибутрамин. Как ма дигна, сега гледай какво става. Ние сутринта тренирахме гръб и акцентирахме в средната част на гърба. Направо човек шекме да аз за първ път усещам такова нещо. Тук, да, е тук за тази част акцентирахме. Айде, време е. Добре, айде, как ще го вържиш? Окей. Ти колпова ли лакта? Не. На машините не, ама на свободните го усещам. При тази машина най-важното нещо е да се нагласиш точно височината на пейката, да, за да можеш да усетиш добре разтягането в гръбния мускул. Екси. Идеално. И от височината на пейката зависи и формата на изпълнението вече. Защото си мой човек. А, че видиш какво му преси? Да, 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 да. Да видиш леко ли? Той е пил и нещо друго. 15, колко, нали? 15, да. Може да изглежда, че ми тежи, но всъщност го правя стрикно. Ема, не, не. Защо не изглежда, че ти тежи, бъде сигурен. Все още не ти тежи, аз ще разбера кога ти тежи. Няма страшно. Ако направиш едно задържане долу една-две секунди, ще стане още по-яко. На другата седя. Аз сега правя 15 и после сме на 12, нали? Да. Последните две, де-факто работните серии, ще бъдат 12. Добре, че се сръвна, сме долу-горе на една височина, да не сменяме. А, не бе, спокойно. Да не сменяме седалките. Десет, дай последните две с задържане долу и ги направим. Yes. Дай. Още едно. Дай. Екстра. Колко килограма тежи? Това е сутрин 113. Сутрин 113. Значи имаме разлика 10 килограма в момента. Ти си 103? Да, между 103 и между 105. Това ме е теглото в момента. Няма, аз амбицирах, защото аудиторията им е интересно сега. И като е дебела, какво ми показва? Между другото бях 122. Като почнахме да снимам, по принцип. Е, сега колко си? 113. Не тръгвай рязко, дай. Супер. Няма дигаме, мая. Не. Най-после в залата да има един по-голем от мен. И защо? Ти си стои 15. На години говоря. А, година. За мен се въпроса. Момчета, няма пенсионирайте толкова. Бързо. 12 ли правим? 12, 13. 9. 10. Ей, още едно. Дай. Еп. Още едно. Ай за мене, дай за мене. Между другото, на живо е по-здрав, отколкото изглежда на видео. Аз се променям всяка седмица. Ма що се прави, че ви тежи? Нали? Това е заради ластика. Ти сега развали цялата магия на киното. До тук се справим, що горе добре. Ти сега развали. Последен сет? Да. Последен? Е, аз тък му загрех. Е, ти си и готов. Десет. Още едно. Да е. Айде още едно. Можеш. Навика, не го докара. С
Свалям го, за да може да го ползваме другаде, не заради друго. Много яко. Какво правим се? Мечка и... Добре. Искаш ли аз да ти направя едно извръщение? Колкото по-извъртено, толкова си по-добре. Това даже ще тежи. Това ще ви тежи, да. Пет са задържане. Аз понеже знам какво ще нормални, правите. Пет са задържане, пет нормални. Аз като по-млад, този път ще почне първо. Шоу ми! Ти какъв клад ползваш? Същия. Супер. Само искам да видя каква позиция ще направиш на тялото и на колената. Окей. О, окей. Сокчетата нещо не види. Това ли е всичко? Някакви тежки крампи взеха се получават отзад. Жорко беше и сега ще е да изложи още притиска минимум. Мислено ги е сложил, аз мислено ще ги вдигам се. Само нагледа в момента и къде гад слабаците ти. Перфектно. Колко серии правим така? Още една, три правим. Динко ще прави, аз няма да правя. А Марти обаче не му дремен много. Динко, добре ли е формата? Супер. Едно дропче, а? Супер. Пет задържаме, пет нормални, дроп. Пет задържаме, пет нормални, дроп, пет задържаме, пет нормални. Без нормална скорост. Само задържане. Не. Пет, пет задържаме, пет нормални. Сваляме. Само 40, не. Общо, не 20. Пробвам го. Ако може да се измени нещо, да изменим тактиката, ама няма. Easy money. Do it. То мене е на английски. А, нали? Ние трябва да почнем и англоговорящите клипчета да правим. Трябва да репетираме. Яла. Давай. Давай! Биг рами! Кой изпъти са? Това от въглехидрата, ти не ядеш ево. Знаеш ли на колко въглехидрата съм днес? Не, сега ще кажеш. 120. Сега колко взехме? 60. Не, 30. Са значи 150 грама на въглехидрата. Аз не съм много повече, да ти кажа. Аз 200 съм изял до сега. И като гледам до 9 часа, няма и да вечерам. Аз съм взел около 200 грама печен картоф и около 200 грама ориз. Че смисъл варен такъв готов. Какво ще правите после? Ами, Румен ще каже. Искаше май тая машина да правим отгоре. Сваля. Румба, на къде сме? Мусин Желязков. Искаше май там да правим, е? Или отгоре подхват, а? Тя си не широк. Жора? Отгоре подхват, те си не широк. Като странича на вредата. Подхват отгоре? Да, те си не широк. О, супер сет. Да, даже троен. Ще ти покажа една измишлятина моя. Прав. Let's go. Стои така ми се е схванал гърба, не мога да се разтегна догоре. Я да видя тежестта само как върви. За колко повторения? Десятки. Едното е 10 другото. Това тежи. Окей, де. 30. Добре. Пак ли път на младите, да? Не, само виж тежестта как е и... Ясно, прави сега с ти. Тук правим широк. Широк подхват. 10. 10. Ага. Добре, с хват се оправим, двата хвата. Само, че го махнете тоя лос и сложите то. То ли? Да. Малко тесен не се видях като цяло. Не, перфектен е. С широкия хват, малко повече влизаме под
Ай тук към плешката. Докато като съберем хвата, вече влиза малко по-ниско долу. Alright. Ама... Леко ли не? Не правите това. А, ти искаш тръгнишния? Да. Той е и после той е и то. Три хвата ли правите ли? Три хвата правим, има подхватове само. Нищо де, дай ще направим. Айде да пробваме така. Тесният подхват и прав с... Но чакай, това ти е леко много. С подхват. То така, като гледаш отстрани ти е леко, да? Не, аз смених веригата и скрипеца върви по съвсем друг начин. Супер. После ще му намалим, ако трябва. Хубаво, пусни нагоре, хубаво. Хубаво, хубаво. А, така. Сега се разтяга. Да. Аз румба ще обърна внимание на нещо после. Окей. Okay. След малко. Дай направо тесен, тесен. Да. Толкова тесен? Да, и после прав тесен. Искам да видиш, че правя с 35, а не като тя с 30. Ти предните го прави с 45. Ама аз се скатах, Жора го нямаше. Или ми пусна аванта. А, само не видях пак този хват. Нещо, да, пак този хват, само че влез още напред. Под това. Тежи ли? Хубаво да влезеш под тежестта, главата назад. И къси движение от гърдите до... Да, по-къси, да. По-къси. По-къси. А, и долу задържай малко. А, супер. Аладинко. Това, което не знам дали от фитила, но аз гледам като ги правя тези хватове, всичките. Гледам китките да ги дигна отгоре, докато ти ги заключваш в тая позиция и ти влизат повече пред мишниците и ръцете. Обърни внимание за следващата серия, да го помислиш това, да видиш okay. Дали ще има разлика. Дай ще го видим. Жоро, ще сложиш ли някаква тежест? Че пропуснахме. Супер. Трябва на 35. Дай на 25. Много готино. Пробай просто да заключиш отгоре. Ти съветваш? Китките да ги вкажеш. Да сложа китките отгоре? Да. А балците има ли значение? Няма значение както ти отдолу. Само че мини малко назад и не лягай толкова. А, да. За да може да гледате най-добре широчината на гърба, вземете си най-големия телевизор от Technomix и най-добрия субвуфер, за да може да чувате наживо, да видите как се поне, случат неща. Понеже 65 инча, да. Така да се наредим, или? Понеже 65 инча. Тарук Макто! Окей, това беше трета серия. Трета ли беше? Да. Добре, давай. Така. Искам да направим... С една ръка? Да. Отгоре? Отгоре. И отдолу. Две серии да направим отгоре. Добре. За всяка страна, състоятелно. Мама, нон-стоп. Лява, дясна, лява, дясна. Лява, дясна, лява, дясна. Добре. Окей. Okay. После? После вече, Жорж. Аз ще предложа. Това кажеш. На скрипеца, който той иска да го направи, понеже той е нисък, няма да стане. Е там на П-образния. На П-образния. С това, дето може го взяваме. Може би не стане, защото с верига и малко се отступва движението, затова не знам. Ела, да ти покажа. Аз мисля, че даваш, ще се обърнем наобратно. Може и така, че... По гръб ли? Да. По гръб ли ляга? По гръб. Окей. Окей. Е, Жоро, напискарай той. И сега супер светли. Да. Можеш. Тогава трябва да измеси малко. Не. Жоро ми харесва, препанаме от малко от новите простоти. Е, добре. Що бе, може и седно. Окей. Що бе, Жорка, може и седна от тука как бе? Не. Що, Жорка, така да че ти? А така. Не бързай. А Жорка, тук накъде дърпаме? Към гърдите или към диафрагмата? Към горната част. Да, и почва да пари е тук. Да. В горната част. Да. Е, Жорка, такива упражнения вижда и знае. Как ма? Ашкаса. Колко килата? Достатъчно. Да. И още може. Не се навежи то. А, така. А. Ух.
Работи всичко. Слагам тук целият пакет. За 15-ка или 12? Не, пари на 8-ти. Аз ще намаля. И ще ти кажа да го дръпнеш малко под диафрагма. Дай 6-8. Хубави. Е, тук се събрахме само в тарикат. Професори. Да. Всеки трябва да си пробута леко упражнение. Да. Това ще стане страшна колаборация, този клип. Това филмче. Чакай. Айде. Малко под диафрагмата и задържаш една 2 секунди долу. Да намали ли още? Не, просто да си изместя китките. Да, не пускай до края. Пауза. Окей. Долу. Ай, тук. Така. Да, още две. Дай. Супер. Ще едно. Да. Фул пакет. Колкото има. Кумаш, повече. Ай, сега супер серия трябва да направя. Един кола. Скатах. Нарочно се замълчах. Скатах. Мисли като направи си сам. Да. Дай! Айде още едно, натисни! Само ще се на ръка. Супер си, ле. Да ми пропуснеш? Да, аз направих 10 повторения. Ти го каза тихо, но то се чува на микрофона. Дай да направим една хиперекстензия. Айде. С едно много готино движение. Елементарно. Да се взема Джони Браво. Да. Май, не си говорим много толкова, та. Или? Какво ще правите сега? Ще стане ли диалог нещо? Динко каза, че има някакво много хубаво упражнение. Да. Тя направите един долен скрипец. Ама вие проехте мечка. Да. Не става. Става естествено. Динко каза, много е хубаво. Ще го направим това. И влиза много добре в долната част на гърба. Аз долния скрипец го комбинирам с на Смита, само че правим чукчета. А, в суперсет. Да, от тук, направо там. Жорка, аз знам, че имаш да ми връщаш там за разни неща, ама. И няма да кажем нещо. Ти утре ще си го върнеш. Тук е пак имам проблем с маникюра. Чакай. Е, това ще не е ниско, Жорка. Не. Не, бе, идеално е. Идеално е. Ще удари глутел след извънното бедро. Ще удари семените жлези, бе, човек. Добре, направете си го както искате. Ти искаш екстензия ли да направиш или това с ластика? Не, няма го правим с ластика. Ще го направим само с ръце. Стягаш и горе дигаш. Тоест в две. Да, в две фази. Акцента къде не е, долу. Тук стягаш и после дигаш. И също нещо го правим после. С диск и без диск, съответно. Правиш 6-7-8 и после без диска пак. О, фак. Това предварително ли го планира или сега го измисля? Това по принцип го ползвам. Не съм го измислил сега. Окей, две фази. То стана тук една колаборация. Жор, Румен, Динко, хирурзи, професори, асистенти, доценти. Няма нищо лошо. Да. И стягаш хубаво. Даже събери ръцете, не ги отваря. Стягаш едно, вадиш за най-широк гръб и после дигаш горе. Събираш, стягаш за най-широк гръб. Както каза, важно е семените жлези. Още едно за тебе. Айде. И стигли кола. Супер! Като да стегнеш елката отзад. Чак направи. Стягаш кола, допираш до корема и тогава изнасяш назад да може да... Допираш до корема, да можеш да стегнеш гърба още, да. Ей, аман от симуланти. Дай, Аре, симуланти!
Остави тежестта без тежест. Прави на желязото. Дай без тежест. Пак по същия. Така, да. Значи, ако ме гледа някой от сърчка, защо са пени, без тежест? То за време да вземе тежестта. По един ластик ми дай. Така се захласна, че... Майтап, майтап, но... Ма добра тренировка си стана. Доста добре. Динко, и аз се изпочих вече. Пропускаме ли фазата с диска? Или по-усет? Няма го усети човек просто. Много ми се напомпи вече. Долната ми чест е да бе. Минутка за реклама. Накрая. Островит. Промокод Abnormal. 15% отстъпка. Ресторанти Рафи. Вкъщи е където е храната. Поръчайте на Rafi.bg или на ATA телефони. Скоро ще разполагаме с много добро фитнес меню и естествено Техномикс, Abnormal Official, Official, Abnormal Podcast. Абонирайте се, гледайте подкаст с Румен. Следващите гости в подкаста са Димитър Атанасов и след това с Радослав Ангелов, така че ще има доста интересна информация. Глас народен, глас Божий, нали така беше? Нали край. Референдум има. Референдум имаше. Имаме гръб. И бицепс. И бицепс. Ние се повлякахме малко с този гръб. Ами мисля, че защо сме се повлякли и успяхме да го натворим. Ти не подхлъзна доста с този гръб. А бицепс ли ще правим? Именно, да. А, ще правим, но аз мисля, че гърба стана много добре. О, гърба стана ужасно зле направо. И изцяло. Бицепс сега е напомпан, така че... Горе, долу, страни, по средата. Нямаше мускулна част, която да ни натвори. Сега, бицепс, колко движения? Две движения? Две движения ми ще са достатъчно. Две, три. Штанга и дъмбел или уред и дъмбел или уред и штанга? Да комбинираме. Штанга и два дъмбела. Едновременно. Добре. Окей, штанга прав за бицепс? Е, прав бицепс. Като ще я караме на отско. Направете седнал с дъмпелите. Първо прав с дъмбел, за да може да вземем по-тежки. Седнал с по-тежък лоз, да може да направим движението отгоре. Okay. Пак с по-тежко и после облегнат с пълна ротация, правилно. И това ще е за бицепс. Окей. Звучи като план. Топа не може само ластите. Трябва да направя приложение за ластите. Сега така е модерно. Не знам, обаче ластика как ще го измерваме. Прав лос, зет лос. Крив. А. Прав. Десятка или колко? Десятка. Добре, само да повторим. Правим прав с дъмбели. Прав с дъмбели. Ротация. Всяка ръка по-отделно. Да. Повторение на ръката. Но по 10? По 10 на ръка. Да. Аз викам с 12 да почнем. 12 и половина? Да, 12 и половина. Окей, 10 на ръка и тук 10. Да. След който... И после... И може и тук, да. Да използваме. Да. Е, тая пейка ползва, тя е свободна. И тук с двете ръци едновременно правим. Ще дойда в бизнес да е такова. Айде, да ползваме ластици там. Заповядай. Може да им хареса. Аз съм правил. Не на всяко упражнение, както ти използваш, но аз примерно ще споделя. Най-често съм използвал за гърди, когато правя с дъмбели. Взимам ластика, прикарам го тук зад гърба си. Идва. Така, взимам дъмбелите и на пейката съм правил избуцвам. Ако ползваш машина и го сложиш, ще ти е доста по-удобно. И дъмбели десятки, примерно, или десятка. Та едната е долу, другата е горе. И може би 15-ки само за първото упражнение. Нещо за червик. Така се напомниха. Хаос. Хаос мюзик. Това е 15. Като това съм. Браво. А? Оне бе, оне черни. Андръджак. А, така. 100
стойката е същата. На стойка го докараме, а? На цвят не. И на ревет най-вероятно. Сега Димко завъртя, тук е някакви китки, митки, как ги завъртя? Давай бавно нагоре, пет. Бавно дигай нагоре. Беше на предната серия. Бавно. Долу въртиш, пълна ротация, да. Бавно нагоре тръгваш. Оле, оле. Пълна... Какво да дам? Няма какво. Остане една масажистка да извикаме. Супер. Завърти. Да. Бавно нагоре. Супер. Дай! Бавно. Ааа! Дай темпо, дай темпо. Ето, ето, чакай, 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 ето, ето, чакай, ето, кога ще тренам с 4 кг? Не, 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 не. Ето 5. Искам да остане така. Тъкмо сега видео време. Искам с 4 кг. Защото и двата са оперирани, Румба. Затова дигам повече с тях. Скъсал се ги симетрично. Да. А сега не макар да ги късам, че да дигам аз после като повече от те. Ай, направи четворките. Е, не, те за мен. На следващата съвсем ще разтварям. Не си скъм се. Е, това вече друго блокира. Аз не знам кой ще направи тази тренировка. Няма. И показваме. Много хора ще направят. Въпросът е в правилния избор на тежести. Това е сентенцията на добрата тренировка. Иначе като упражнение, всеки може да направи. Абе, доста интензитет вкарахме. Ами... Повечето момчета си почиват по една-две минути между сериите. Има упражнение, което аз не мога да си почина една-две минути. Просто въздуха не ми достига. Вие с половера стартирахте се, но не има да правите нищо повече нали? Друго. Много се раздадохме. Ема то така трябва. Аз се напомпах само като ви гледам. Вече не мога и да позирам. Приключи всичко. 3x3. Имаш една така песена. Хубава тренировка. О, да, да. Мога да не сме си говорили, ама... Да, аз не съм ви тренирал, бе. Говорихме си, бе. Как? Ей, така те ме не влизаш, не си говорихме, обаче имаше невероятни тренировки. Жора да ти каже на лек преста. Е, точно и така, така беше преста. Сме завършвали. Тренировката за крака, след клека, след лек прести, правихме ли стотици? Да, да, стотици. Стоп, повторение. Три стотици. Да. Три стотици. Супер. Да. Супер, като тренер с Жоро Хич не е супер. Стотица наведнъж. Стотица наведнъж. Стотица наведнъж. Е, да, бе, наведнъж, де. И само от лек преста, само се таркулиш така. Да, да, да. Това с стотиците го бях забравил. Три стотици, в края на тренировката. Да. И виж как ми дори сега. Направо агресия ми дори. Като си ето за тези стотици. Къде са 17-ките, Жоро? А що направих с 15-ките? Аз направих с 17-ките и с 12 и половина. Добре. Не си се притакал спокойно. Keep going. Момчета, свършите ли с петеците да ги вземем, момиче? Свържахме с всичко. Да ги вземем, момиче. Чакай да завършим само. Момиче, да ги вземете. Свържахте ли с петеците да ги вземем, момиче? Така е, няма мъжки и женски тежести, както виждате. Много добра тренировка. Чувствам се. Съсипан.
Много добре. Да завършваме нещо. Хубаво. Какво ще кажеш? Със Ипан? За мен беше леве. Да. Разходка в парк. Не знам, вие ще казвате дали ми е харесала тренировката. Аз участвах в едно упражнение. Май всеки участвах с по едно упражнение. Никакъв че не беше леко. Беше много интересно. И затова, че аз направих някои необичайни за мен движения и това пък веднага се отрази на моята мускулатура. Усетя го. Много напомпващо. Чувствам много добре. Въпреки че не използвахме големи тежести, особено накрая, но усещането в мускулата... Да, аз казвам за себе си, нали? И ти се включи, защото като момичета е ни с четворки петици. Така яко. Че може да изглежда смешно, но всъщност е изключително трудно, когато се прави по правилния начин. Доста супер серии включихме, доста интензивно. Ти си в пот. Различни методики с задържане, с контракции. Нали, съответно тежестите не са чак толкова големи, но активацията на мускула е много по-различна. И тази тренировка, може би за разлика от другите тренировки, по-малко кабели или там, да, където можеш. Да, имаше машини. Имаше машини, различни, много специфични игли. Но пък такъв тип оборудване има почти във всяка да. Зала. Така че ако всякъде може да се направи това нещо. На всеки, който е гледал, препоръчвам да използва смяна на гледа. Много се радвам, че направихме една тренировка с Румен. Били сме състезатели и конкуренти, но не сме тренирали заедно. Жоро сме тренирали с него, но с Румен беше доста интересно. Много добре. Ще се радвам да направим и да, те някои даже познати мои казват, че трябва да направим цяло тяло заедно. Чудесно, ако не е референдума, видим, че работи. С радост и... Абонирайте се за канала и за двата канала и гледайте следващите видеа. Чао!